Къде е червената точка, виждаш ли? Да. Ти клипче, да. Си едно камера, Ама не чайките, вълните. Чайките как са въртят. Тук е някъде насреща. Да, червен просто. Трябва е тъс червената точка ти. Тук плажа насреща. Ето виж как пръскат вълните. HD definition. И сега вече тук ще го спрем.